Уважаеми гости, днес откриваме втората родинска конференция. Те се държават да се родина 1878 и 1945 година. За втора година ПГКТ е домакин на десетки училища от страната, изпратили свои разработки, реферати, презентации, филми и есета на тази тема. Знаем, че българската армия, българските войници и офицери са оставили горди примери както за спечелените военни сражения, така и за невероятен боен дух. Затова организаторите тази година разшириха полето на изследване от първата конференция и добавиха към историческите проблеми в секция история и философско измислене на темата в секция философия. Гордея се с моите колеги, учителите от професионална гимназия по хранителни технологии и техника, които можеха с сърце и душа да съберат на едно място толкова много пазители на българската история. Фактът, че днес е толкова много, означава само едно. Младото поколение на България обича и почита своята родина. Вашето изследователско вдъхновение е най-голямата награда за нас, като организатори и домакини. Приветствам най-напред госпожа Ганчева, че е съумяла да изгради един екип, в който да има творчество, да има учители, които предизвикват себе си, които не се страхуват да отделят от времето си, които са верни на професията и отдадени на своите ученици. Много се вълнувам, че днес от цялата страна са дошли толкова много и колеги, и млади хора, които искат да споделят своите мисли върху една тема, която ми се струва, че е вече толкова далече от децата на 21 век. Но всъщност нищо не е далече от никой от нас. Защото корените, земята, от която черпим енергията си, вдъхновението, което всички тези хора, които виждаме тук на това място, носят за нас, те ни дават смисъл и увереност.